Всеки ден е ден. Ден, ден, ден. Благословен. За кого? За природата. За кого? За дърветата. За пиленцата, които пеят. В момента не ги чуваме. За животните. За всичко, което ни заобикаля, всеки ден е благословен. А за нас? Не. Още не. Думата благословен прави от думата благо. Благ е само Бог. Казват. Но ние не сме сигурни за това. Едно дръвче, което е поникнало тук. Вижте, корените са му излезли. Няколко оклюва, излезли на паша, реактивни оклюви за тях, те са много бързи. Сега ще внимаваме да не смачкаме някой оклюв, а днес ще ви покажа и ще ви, ето, е много бърз оклюв, който пътува, той ме видя и започва да се свива, ето, видяме. Отдалече ме видя. Виждаш токлю. Днес, освен слънцето, което ще набереме, ще ви запознае и с една билка, която се нарича булени гащи. Още гръцка мъртва коприва. Трябваше ми доста време, за да разбера, защото под наименованието булени гащи не излиза никъде. Сега малко ще погледаме слънцето и после ще намерим едно находище на булени гащи, на гръцка мъртва коприва. Казват, че е мъртва, умряла, защото не жари. За разлика от другата, будната коприва, която жари и която ние използваме, особено аз с голямо удоволствие използвам за храна. Ето я, булените гащи. Не знам каква връзка има между булени гащи и гръцка мъртва коприва, която е била известна още в 17 век с нейните качества, а ние дори я подминаваме. Не обръщаме никакво внимание. Руса. Вижте. Русичка. Това е пликчето, в което ще се събера после булените гащи. И това нещо ще стане в един ритуал, на който ще ви направя съучастни, защото вероятно много от вас или поне някои от вас имат проблеми здравословни, които ще съответстват на това. Ела ме душни, красавецо, а така запознахме се, добро утро. Защо? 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 Ето. Ева, душни ме. Няма значение, няма да го купам. Само се запознавам с него. Ева. Браво, браво, добро куче. Добро куче. Благодаря ви. Виждате, запознахме с едно куче, което не дава да го пипат. И много правилно. Защото хората повреждаме всичко, което пипаме. Къде ми изчезна гласа едно време, с което пях? Изгрява слънцето, праща светлина,
Nos iranos na животатя. Също оказва се, че и глухарчето е билка. Донесаха ми вчера извлек от глухарче, което ще бъде предмет на някое друго клипче. Защото се оказва, че и глухарчето има такива разни свойства, които аз не ги знам, защото съм много грамотен и компетентен. И те първа на 30 години Търкфел се уча билки, защото не трябва да се ходи слънцето. Не трябва да се ходи в аптеки, не трябва да се ходи в болници, не трябва да се ходи при лекари, но или напротив, трябва да лекуваме лекарите от тяхното усещане, че те могат и трябва да лекуват хората. Погледнете, това е като един взрив, всяко едно дърво се е взривило. Взрив. Гръмнало е. Направило е гъба горе, атомна гъба. А тополите, те отиват, вижте, погледнете го, това е поне 25 метра. Поне 20-25 метра дърво. Лили като... Не знам като какво. Сега, ето, сега ще разгледаме. Ето това нещо. Тези цветове. Ето тук пиленцата пеят. И благославят Господа Бога нашего. Ме ние сме много неграмотни, даже не знаем кое е това Господ Бог наш. Ето. Най-вероятно погаваме в дървото. Погледнете колко красиво бе. Погледнете колко красиво бе. Една, две, 4-6 такива стърчащи тичинки. Не се срамува, не си облекло гащите. Не е булени гащи, не е гащи. Ето как виждате и там гледат някакви гащи се разхождат. И кучета без гащи. Подвеждам ви всяка сутрин да излизате да си разхождате гащите. Ми да, някои си разхождат кучетата, други ще си разходиме гащите. Сега ще се заслушаме в песента. Чувате ли? Не мога да го видя, няма да го видиме. Хванете се за ръката ми и спресете в един друг видим свят, в
който има много слънце, в който има много песен. Чист въздух. Красота, която ние не виждаме, защото сме си затворили очите. Кучета. Вижте как е застанала каква стойка. Дясната лапа. Дясната лапа. Ела тук. Ела. Ела тук. Ела тук. Ела. Ела да се запознаем. Ела. Той изучава сега. А ние сме на слънцето. И защо така? Там някъде две кучета се скараха. А ние отиваме да береме малко булени гащи. Вижте сянката на един дъртофел. Погледнете сянката. Сянка. Янка носи сянка. Колко много информация има наоколо. Колко много неща има, които може да ползваме, но ние, понеже сме много заслепени от ежедневните идиотщини, не може да обърнем внимание на себе си. Не може да разберем, че ние сме вътре, а всичко това отвън. И всичко това отвън крещи и казва благо, благо, благо. Благ ден, благословен. Ден, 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 благословен. Дишваме дълбоко с гръб към слънцето, а то пече. Ние сме като ни локви, които пресъхват. Локва. Малко съдържание на вода, на информация, нулеви възможности, локва, която ще пресъхне. Когато се берат билки, това става сутрин рано е най-добре, ето в този момент. И второ, преминаваме в едно медитативно, молитвено състояние, благодарствено, хубаво, с което ние ще помолиме билките да се свържат с нас, с нашата ръка. Ще им благодарим за техните качества, от които ние ще се възползваме в от тях. Защото ние имаме нужда от тях. Имаме нужда, но не знаеме. Имаме нужда, но не знаеме. Гледай го, пич. Ела тука, пич. Ела тука, ела тука. Ела тука, ела тука. А така, виж как се приближава бавно до мене. Бавно, бавно. Ето го. Погалваме го. Погалваме го, животно. Хубаво. Благодарим. И продължаваме към булените гащи, към гръцката мъртва коприва. Ето и я. Намерихме малко по-голямо находище, в което се наведем.
И в едно леко медитативно състояние ще почнем да казваме: молим ти се, благодаря. Молим ти се, благодаря. Молим ти се, благодаря. Много лесно излиза. Исках да го късам. Ето, късам го. Това нещо е лечебното. И събираме цветчетата, за да може после да ги изсушиме, да може да ги сложиме в отвара, да направим извлек. Защото всички тези неща са изключително полезни. Сега, докато вие го разглеждате, аз ще ви кажа: кървене на уста, обриви, екземи, охлузвания, изгарвания, женски неразположения, менструации, вътрешни кървени. Значи още 17 век е треска. Ако имаш треска и от отрескала треската, това е едно много благоприятно растение против треска. Ето. И ние го късаме, после ще отрежеме стеблата. Ние му се молиме в момента. Ние му благодариме за това, че то цъфти. Така се берат билки. В много добро благоразположение на духа. Не в за бизнес. А при за бизнес. Защо не за бизнес? Защото дори когато правиш нещо, ти го правиш с смисъл да помогнеш на някой неграмотник, който му е зле в този благ свят. Да му стане по-леко и по-хубаво. Освен това, за разни ставни болки се прави смес от сол. Здрасти, знаеш ли какво правя? Това се казва булени гащи. Още се казва гръцка мъртва коприва и е страшно полезна за алергии, за сенни хреми, за кръв в устата, ако имаш от венците. И ето, виждаш как ние в момента извършваме свещенодействие, като по най-свещен начин дареме булените гащи. Булени гащи, така се казва в Монтанско, а иначе се казва гръцка мъртва коприва. Защото не жари. Това нещо веднъж се изсушава, след това мога го ползва в салати, може да правиш извлек от него със спирт за тинктура. Ако съпругата има нещо, проблеми в кръвотечение, менструации, може да се използва. Аз ще го използвам като специално, ще го изсуша и после ще го сложа в правени като чубрици, обаче вътре има по 10, 15, 20, 30 вида билки и го използвам като храна, но може да се слага и в салати. Нали, така че в момента... Да, благодаря ти, че ме запита. Да. Виждате, чувате, че покрай мене и някои други повишават общата си култура. Култура. Ма ние сме много културни, бе. Нали? Ма ние сме толкова културни същества, че почти не знаем какво е култура. Думата култура прои от думата култ. Издигаме нещо в култ. Ето сега в момента булените гащи. Гръцката мъртва коприва е в култ. Ние обръщаме внимание, скубаме в най-медитативното си състояние, след което ще сложиме да се изсуши.
ще я сложим в спирт за излик. Ще напишем на шишенцето какво сме сложили и това ще бъде нещо много полезно за някои от нас, които имаме проблеми, защото живота за нас е един проблем, който ние трябва да разрешим и да го превърнем в какво? В благословение. За кого? За нашите брати и близки, за нас самите. Благодаря ви за това, че бяхте с нас, с мен и с булените гащи. Аз сега ще си набера още малко гащи, с гащи и ще се прибера.